една продукция на Брегман и Беер, един филм на Расъл Малкей, Ким Бейсинджер и Вал Килмър във филма Истинската Маккой. Участват още Терънс Стамп, Желард Съртън, Рейнер Шайн, Ник Сърси и Зак Инглиш. Музика Брат Фидел. Монтаж Питър Хонис. Оператор Денис Кросън. Сценарии Уилям Дейвис и Уилям Осборн. Продуценти Мартин Брегман, Уили Беер и Майкъл Брегман. Режисьор Расъл Малкей. Стой на място, с високо вдигнати ръце. Шест години по-късно. Затвор с лек режим Фейтънс, Джорджия. Unlock.
Маккой, 84-207. Портфейл, кожен. Слънчеви очила. Пакетче дъвки без захар. Един презерватив с брадавици. Била съм напредничава за времето си. Здравейте, от коя спирка се качихте? От Атина. От Атина, така ли? Едно много хубаво малко градче. И отивате в Атланта. Там ли работите? Преди работех. И какво вършите? Обирах банки. Обирали сте банки, така ли? Извинете ме. Ало? Рой там ли е? А кой се обажда? Керън. Керън коя? Керън Маккой. Рой, бившата ти съпруга се обажда. Керън? Керън? Рой, звучиш оплашено. Къде си? На гарата в центъра на града. Какво направи? Избяга ли? Не, пуснаха ме предсрочно. О, Господи! Виж, трябва да се събера нещата. Моля те, събери ги в два куфара. Виж сега какво. Не искам да идваш у дома. Ще ти кажа какво. Ще се срещнем при Марио. Какво? Ще се срещнем при Марио в 4 часа. Добре, утре 4 часа. Точно така, 4. Рой, как е Патрик? Благодаря. Добре, това е обир. Всички на пода. Съжалявам, госпожо. Просто на пода. Хайде, отваря касата. Страхувам се, не мога. Защо не? Защото ключа не е у мене. Тогава намери го. Не мога. Защо не? Защото е у шефа. Ми тогава викни шефа. Не мога, той си у дома. Абе, виж какво умнико. Това е пистолет. Добре, чакайте. Хайде сега, юнако. Къде си искаш новата дупка на задника? Аз съм Гари Бътнар и съм назначен от администрацията на щата да бъда ваш отговорник при предсрочното пускане. Защо не ми се обадихте с нощ? Ами беше късно и аз смятах, че трябва да дойда днес. Затова просто оставих. Чакайте малко. Вие сте смятали? Не. Аз мисля, че вие не разбирате какво значи да сте пусната предсрочно. Това означава, че аз съм шефът. Ако кажете нещо, което не ми харесва, връщам ви задника обратно в затвора. Ако направите нещо, което на мен не ми харесва, пак отивате вътре. Ако не докладвате,
пак влизате в затвора. Ако не се обадите, пак влизате в панделата. И ако нарушите правилата на вашата гаранция, пак влизате вътре. Разбирате ли ме? Кяран, наистина бих искал да бъдем приятели. Но ще трябва да си сътрудничим. Това, което трябва да направите, е да сътрудничите на щата Джорджия. Да, искам да си намеря работа, апартамент. Но първо, трябва да прекарате известно време в общежитие. Господин Батнер, 6 години съм била в затвора. Не съм виждала сина си, той дори не знае, че аз съществувам. Какво мога да ви кажа? Не може ли просто да ме оставите на мира? Не, госпожо. Не мога да ви дам почивка. Почивките тук се извоюват. Ето какво ще ви кажа. С тази хубава външност си намерете работа. И ако ме слушате какво ви говоря, няма да ходите в това общежитие. Нали? Добре. И още едно нещо, Кяран. Стой далеч от банките. Благодаря ти. Много съм ти благодарен. И Джей Ти, моля ти се, не ме разочаровай. Ще бъда точен. Коя е тя? Пуснаха я вчера, предсрочно. Нещо с Мак. Макдоналд, Мак Робъртсън. Ба, Маккой. Кяран Маккой? Ще се видим. Хей, хей! Чакайте малко. Вие тази ли сте, за която ви мисли? Разбира се, че сте. Не мога да повярвам. И аз също. Съжалявам. Името ми е Джей Ти Баркър. Какво искаш? Чантата ми ли? Слушайте, аз съм най-големият ви почитател. Мога ли да ви задам един въпрос? Виж какво, Джей Ти, така ли ти беше името? Наистина, много бързам. Друг път ще говорим. Но как прикрихте всичко тогава? Ама чакайте. Чакайте малко. Слушайте, оная работа през 85-та в Първата национална банка, как изключихте всички алармени инсталации? Кажете ми. Виж какво, трябва да хвана този автобус. Знам, че не искаш да ми кажеш. Това е професионална тайна, но... Много съжалявам. Хей, чакай! Чакайте малко. Аз съм с кола, мога да ви откарам. Вярно ли е, че никога не носите? Моля? Ютия, пиштов, желязо. Каква разлика има? Нямам нужда от пистолет. Обирам банките, когато няма никой в тях. Когато вътре в тях няма никой. Това е страхотно. Страхотно да обираш банки, когато в тях няма никой. Господи, знаете ли, аз съм първокласен шофьор. Госпожице Маккой, при следващата работа, моля ви се, обадете ми се. Спри колата. Знаех си. Говоря преклено много. Няма смисъл да слизате. Просто ще си затвори устата. Не, аз съм до тук. Така ли? Благодаря, че ме докара. Добре, всичко е наред. Хей, искате ли да излезем някой път? Харесвате ли горещите неща? Искам да кажа ли отива храна? Ще ти се обадя. Благодаря ти. Добре. Хей, но аз не ви казах телефонния ми номер. Госпожице Маккой, още един въпрос. Преди това, като каква сте работила, не сте написали нищо. Да, просто се чудих какво да напиша. Със свободна професия ли сте била, в тайните служби? Бях в затвора Атина с лек режим за жени. Бях осъдена. Съжалявам, госпожице Маккой, но фирмата си има политика. Не можем да ви вземем на работа. Благодаря ви. Съжалявам. Всичко е наред. Благодаря ви. Имаме свободно място за мияч на чини, но съжалявам, скъпа, ти няма да си подходяща за тази работа. Работата е... наистина не знам дали мога, госпожо. Наистина имам нужда от тази работа. Защо не напишем, че си била на свободна професия? Благодаря ви много.
Къде беше? Виж, няма начин някой мой приятел да живее в дупка като тази. Хайде, идвай да съберем нещата ти. Ето това е. Ще можеш да переш бельото безплатно. Тук ще има един малък хладилник, а малко по-късно и микровълнова печка. Какво? Не ти ли харесва? Значи въобще не ти харесва. Не. А, страхуваш се какво ще каже твоят отговорник? Не. Нямам работа. Как мога да се нанеса тук? Добре, де. Ето, това е моят адрес. В случай, че ти потрябвам, нямам телефон, това е само временно, следващата седмица може би ще го прекарат. А до тогава, предполагам, че можем да се видим утре. Благодаря. Наистина. Взел си тези пари като личен заем? Не разбираш ли какво си направил? Ти си изял от медицинските застраховки на твоите служители. Хайде! Ако не бях взимал пари по този начин, нищо нямаше да стане. Не виждаш ли, че продажбите не вървят? Виж какво, нямаш нито една квитанция, нищо не е нанесено в книгите за баланса през последните 2 години. Какво мога да направя? Търсите някаква жена, Рой. Кажи, че съм заед. Тя каза, че е важно. А, под дяволите. Рой, слушай, измисли нещо, нали точно заради това ти плащам? Ох, Кяран. Чакахте цял час. Съжалявам, но... Предполагам си бил много зает. Изглеждаш чудесно. Не ти си отразило зле. Виж какво, дай да си събирам нещата. Мога ли да слезе и да отида при татко Шерил? Не, Патрик, не можеш. Мога ли да отида да си взема сода, Шерил? Не, и не ме наричай Шерил. Патрик те нарича Шерил. Ти знаеш защо Патрик ме нарича Шерил. Защо не млъкнеш? Ти млъквай, Патрик. Въобще не е добра идея да виждаш Патрик точно сега. Ние не му казахме къде беше до този момент. И Патрик мисли, че ти си мъртва. Виж, Шерил и аз... Какво? Позволил си на една жена да те накара да кажеш на сина си, че съм мъртва, а в същото време тя живее в апартамента, за който аз съм платила? Мисля, че преиграваш тук, Кяран. Какво очакваше да направя? Да кажа на едно 3-годишно дете, че майка му е получила 10-годишна присъда за обир? Не. Но мисля, че се бяхме съгласили да му кажем, че сме се разделили и аз съм се преместила на друго място. Слушай, трябва да вървя. Татко? Здравей, Патрик. Изчакай ме. Ей, сега излизам. Това е приятелка на майка ти, Патрик. Ще дойдеш ли с нас на мача? Не, не, Патрик. Виж, Патрик, защо просто не ме изчакаш навън? Добре? Чао. А какво си правил с писмата, които писах на Патрик? Какво прави с тях? Изгори ги. Кяран, не знае какво друго да направи. Слушай, съжалявам, но ние двамата с Шерил взехме решение. Наистина не знаех. Нямах друг избор. Смятахме, че така ще е по-добре за... Мога ли да ви помогна, сър? Да, търся Джак Шмидт. Очаква ли ви? А, ето го, там е. Благодаря ви. Хей, Джак! Джей Ти Баркър. Това е синът на братовчет ми. Как си? Радвам се да те видя. Какво става? Чух, че търсиш специалист. За какво точно говориш? Ами, за малко приключение, което ти би планирал. Имаш ли нещо интересно да ми кажеш? Чувал ли си за Кяран Маккой? Да, но тя е вътре. Да, ама не. Излезла е предсрочно. Помислих, че може и да се интересуваш. Кяран, предсрочно?
Точно така. Това е интригуващо. Но, на практика, аз не планирам нищо. Аз съм в бизнеса с недвижимо имущество. Но все пак се радвам, че намина. Много поздрави на баща ти. Може да се виждаш с сина си няколко часа на месец, но само присъствие на човек от прокуратурата. Но той мисли, че аз съм мъртва. Не е ли по-добре по този начин? Виж, Кяран, ти все още си млада, все още бъдещето е пред теб, можеш да имаш ново семейство. Аз не искам ново семейство. Ти не ме слушаш. Какво ако си намеря по-хубава работа, по-добро място да живее, това все пак ще ми помогне. Това няма да се случи, Кяран. Съжалявам. Единствената мисъл, която ме крепеше за 6 години, беше мисълта за сина ми. Съжалявам. Сина ми. Здравей, Кяран. Много време мина. Но не е достатъчно. Виж сега. Джак не мисли, че това е така. Не ми пука какво мисли Джак. Хайде, момиче. По-леко. Кажи на Джак, че не съм забравила. Мисля, че не разбираш. Джак иска да говори с теб. Не, разбирам. Разбирам много добре. Знаеш ли какво? Защо не предадеш едно съобщение на Джак? Здравей, Кяран. Изглеждаш чудесно. Не е най-подходящото време. Какво стана? Не мога ли да ти кажа, че изглеждаш добре? Виж какво, денят ми беше ужасен. По-добре ме остави на мира. Слушай, хайде, защо да не излезем на вечеря? Аз черпя. Знам едно местенце. Жесток ресторант. Велико меню. Страхотни подправки. Виж какво... Наистина изглеждаш изтощена. Наистина съм изтощена. Мога ли да се преоблека? Разбира се. И така, какво ще правиш с сина си? Не знам. Но няма да се предам лесно. Знаеш ли, имам едно предчувствие, че нещата ще се преобърнат. И аз така се надявам. Виждаш ли, имам едно предложение за теб. Да, какво? Познавам ини хора. Наистина... Свясни хора. Професионалисти, нали разбираш? Какви хора? Ами, професионалисти, както ти казах. Хора. Какви хора? Ами, хора като Джак Шмидт. Чувала ли си за него? Какво толкова казах? Мислих, че ще се заинтересуваш. Кяран! Джак Шмидт ми струваше 6 години в затвора. Не искам да те видя отново. Хей, Кяран! Господин Катанич иска да те види. Здравей, Кяран! Мисля, че имаме проблем. Господин Катанич е проверявал номерът на социалната ти осигуровка при плащането на заплатата и тогава е видял, че си пусната предсрочно. Всеки прави грешки, вярно е, но в молбата за постъпване си писала, че си на свободна професия. Имах нужда от тази работа. Съжалявам. Едно съжалявам, няма да свърши работа.
Ами, Кяран, мисля, че сега вече трябва да отидеш в оно общежитие. Трябваше да излъжа. Никой нямаше да ме наеме. Никой не е казал, че ще си намериш лесно работа. Няма да се случи отново. Да речем, че бих забравил за този инцидент. Най-малкото, което можеш да направиш, е да излезеш с мене, да пинем по питие и да обсъдим новите ти възможности за работа. Нали каза по едно питие? Ще спрем тук за малко. Трябва да се видя с някои мои приятели. Няма да отнеме много време. Само едно-две питиета. Още повече ще се срещнеш с някои много влиятелни хора. Какво е това? Нашият домакин е любител на животните. Проблемът е, че повечето от тях могат да ти прегризат гърлото. Здравей, Алис. Как си? Не сме се виждали от много време. Здравейте. Последвайте ме. Време е да си вървиш, скъпа. Не съм уморена. Разбира се, че си. Какво ще кажеш за събота? Обади ми се утре. Запазила си си фигурата. Майната ти. Да. Схванах. Кяран, само по едно питие ще поговорим. Ние сме, Джак, ние от колко години сме приятели? Близо 15, нали? Разбираш ли? Стари приятели сме. Просто пийни с нас. Нищо няма да пия, тръгвам си. Чакай, да сме наясно. Ще останеш тук и ще пиеш заедно с нас. Иначе ще отида в твоята стая и ще сложа ето това. А това знаеш ли къде ще те отведе? Обратно в затвора. Разбрали ме? Какво искаш от мен? Това, което всички ние искаме от теб. Да обереш една банка. Защо не го направи преди 6 години? Щеше да спестиш на всички толкова много неприятности. Не работя с задници. Ще бъда в колата. Знаеш ли, някои хора не отговарят, докато не упражниш натиск върху тях. Къде е Патрик? Не знам. Не съм го виждала от сутринта. Да? Ето какво ще ти кажа, Кяран. Това нещо няма да ти се размине. Много съм ядосан. За какво говориш? Имам си достатъчно разправи с банките и с данъчните служби и нямам нужда от тези майчински права. За какво говориш? Не ми пробутвай тия истории. Говори за Патрик. Къде е той? Не знам. Защото никой не го е виждал от сутринта. Шерил е разбрала, че ти си го отвлякла. Повикай полицията. Слушай, аз не звъня на полицията, освен ако няма нужда. Виж, Кяран, дори и ти да не си го отвлякла, искам да разбера кой го е направил. И не то веднага. Знам, но ще открия. Дай ми ключовете от колата. Дай ми ключовете от колата. Господи, какво е това? Слушай, утре сутринта имам федерално разследване във фирмата. Трябва да съм в 7 часа там. Чакай малко. Как ще се прибера у дома?
Лека нощ, момчета! Извинявайте, търся Гари Бакнер. 403-та. Извинявам се, но той мисля отиде на риба. Езерото Лусил. Извинявайте, сър. Познавате ли този човек? Разбира се. Кой не познава Гери? Той живее долу, до езерото, на 2 мили път от тук. Около 2 мили? Да. Благодаря ви. Няма нищо.
Патрик? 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 Патрик, събуди се! Ти беше приятелката на майка, нали? Точно така. Да изчезваме от тук. Здравей, господин Сам! Как си? Здравей, Гери! Радвам се да те видя! Татко ли те прати да дойдеш тук? Тихо, ще ти обясня после. Една жена те търсеше с нощи. Каква жена? Млада, хубава, блондинка? Откъде знаеш как да ме намериш? По-късно. Под дяволите. Ти дойде да ме спасиш, така ли? Нещо такова, скъпи. Баща ми вече няма пукната пара. Не би дал нищо за мене. Това трябва да е някой от колите на татко. Той все такива ги продава. Тая кола е пълен буклук. Тази дума не е хубава. Наистина, не трябва да се казва буклук, Кяран. Кяран, това беше големият ми удар. И ти го провали. Хей, остави я! Не, удрай, спри! Кучка, той е удар. Точно ти ли се намери да го провалиш? Наистина съжалявам, Кяран. Къде е Патрик? Патрик е наред. Но аз се тревожа за тебе. Не желая да нараня никого. Просто искам тази банка. А пък ти искаш своя син. Кяран? Мислих, че ще ме убият. Никой няма да те нарани. Аз съм тук, нали? Не си тръгвай. Чуй ме. Тук съм. Никъде няма да отивам. А ти ще се опиташ да заспиш. Ще направиш ли това за мен? Ще се опиташ ли да заспиш? Всичко ще бъде наред. Обещавам. Как е той? Добре е. Сигурна ли си? Кълна се. Ще го върнеш ли от дома? Не, не мога. Защо? Трябва да свърша първо нещо. Аз ще... Ти нямаш избор. Не дей. Трябва да ми се довериш. Нямаш избор, както и аз.
Хей, Джей Ти! Ха! Какво се е случило с теб? Искаш ли онази работа? Каква работа? С Джак Шмидт. С Шмидт ли? За какво говориш? Те държат момчето ми. Господи, слушай, съжалявам. Трябва да ми повярваш. Аз нямам нищо общо с това. Вярвам ти. Вземи си една риза и да тръгваме. Готово. Кяран, всичко ще се оправи. Гарантирам. За какво ти е това? Ами в случай, че ни потрябва защита. Ти ли беше онзи, който обра Дикси Минимарт? Ти беше там? Няма значение. Хайде, обличай си ризата и да тръгваме. Никой вече не използва Betamax системата. Правени са в Нигерия. А там е столицата на системата Betamax. Ще стане Делавер. Мисля, че се познавате. Чакай малко. Върши работа със собственият си шофьор. Само искам да ти кажа, Джак, че няма да те разочаровам. Ако го направиш, ще ти откъсна главата и ще нахрани с нея кучетата си. Извинете, мадам. Мога ли да ви помогна? Да. Искам да си найма сейф. Моля, след мен. Благодаря ви. Моля, седнете. Господин Крол ще дойде след минута. Благодаря ви. Добър ден. Аз съм господин Крол. Здравейте. Бет Бакстър. Разбрах, че искате да наемете сейф тук. Да, сър. За някои бижута. Първо ще трябва да уредим формалностите. Вие бяхте госпожа... Не, госпожица. Бет Бакстър. Посещавали сте някога нашата банка? Само веднъж. Добре. Асансьорът е в онзи ъгъл. От тук, моля. Ето го и нашият брониран асансьор. Само с асансьорът може да се стигне до трезора долу. Така ли? От Федералният резерв настояваха да го сложим, за да ни дадат трето ниво на сигурност. Преди 2 години се случи всичко това. И сме една от малкото банки в страната, която имат ниво 3 на сигурност. Това е много успокояващо. Ето, че дойдохме. Но тук е просто красиво. Мислих, че ще ви хареса. Внимавайте. Ще
Ще ви изчакаме ето там, докато свършите. Благодаря ви. Охо, тече чеке. Сигурно имате много бижута. Госпожице Бакстер? Да, много, но достатъчно никога. Спомня ли си доброто старо време? Подновили са банката. Ей? Не можем да влезем. Тя има ниво на сигурност 3. Ти ще можеш. Не, не мога. Подсилили са охраната. С какво? С обемни детектори. Ей? Ще можем да ги прекъснем, както прекъсваме телевизионните кабели. Не можеш да направиш това. Тогава, значи ти трябва да се позамислиш. Ти май изобщо не ме слушаш. Напротив. Слушам, Кярън. И знаеш ли какво? Едно малко момче, което се изплаква очите и знае, че никога няма да се върне от дома. Е, добре. Това е банката. Надясно е сградата на охраната. Всички кабели отиват в сградата на охраната. А в момента, в който ги прережем, 4 коли от охраната ще тръгнат към банката. Трябва да измерим за колко време ще стигнат до нас. Харесва ли ти гледката, скъпа? Започваме. Две минути. Три минути. Добре. 6 минути и 10 секунди. Да кажем 6 минути, ако карат по-бързо. Но от друга страна, ако не се върнат, всичко ще излезе за 5 минути. Това е добре. Добре. Защо не му кажеш? На кой да каже какво? На Патрик. Защо не му кажеш коя си всъщност?
Ти шофьор ли ще ми бъдеш или съветник по семейни въпроси? Не се ядосвай, просто мисля, че на децата трябва да се каже коя е истинската им майка. Това е. Аз бих се гордял с майка като тебе. Ако бях Патрик, разбира се. Карай! Просто карай! О, госпожице Бакстър, здравейте! Много се радвам да ви видя. И аз също. Ами, мислих да си отворя личен спестовен влог във вашата банка. Това е чудесно, защото лихвите по останалите влогове се въртят някъде около 5,45% годишно. Това ми изглежда доста объркано. Да, но най-хубавото е, че личните спестовни влогове носят лихва от 5,95% годишно. Не знам. Не знам нищо за това. Не можеш ли да ми го обясните? Харесва ли ти? Обожавам я. Махнах реостата. Откъде знаеш за реостата? Ами разглобявал съм много от играчките и знам как работят. Метнал си се на майка си. Наистина ли? Що за човек беше? Ами, тя беше като теб, като момче. Голяма бараба. А тя харесваше ли бейсбола? Да, разбира се, тя харесва маратонки, сникърс, бейсболни шапки и въобще бейсбола. И тя те обичаше, Патрик. Знаеш ли, винаги е искала да има син. И каза, в деня, в който ти се роди. Тя каза, че ти си най-доброто нещо, което някога и се е случвало в целия живот. Така ли? Да. И ти беше там, когато аз съм се родил? Да, бях там. И ти имаше една малка черна бемка на твоята глава. Не, не съм имал. Имаше. Не съм имал. Имаше. Не съм. Имаше. Взе ли паспортите? Да. И това взех. Не се тревожи. Добре. Знаеш какво да направиш? Отивам в банката, наемам си един сейф и слагам всичко това вътре. Добро утро. Бих искал да наема сейф. Добре, сър. Семейни ценности. Здрасти! Как си? Приятна изненада. Искаш да те хвърля ли? Какво правиш там? Какво мислиш, че правя? Русата мисли, аз не зная. Закрих си банковата сметка тук. Айде, стига, бе. Дай да видя. $152. Какво по дяволите ще правиш с $152? След няколко дни ние ще отмъкнем милиони от тук. Зная, но просто не искам някакви глупаци да вземат моите $152. Хайде, скъпа. Хайде, Люси.
Ето. Ето и за вас. Мога само да ти кажа, че това е най-бързата кола американско производство, което се движи по пътищата. Да, ама Nissan Z2 върви по-бързо. Какво? Какво говориш? Слушай ме. Чуй ме. Слушай ме. Американската автомобилна индустрия направи нас, американците, велика нация. Трябва да го разбереш веднъж за винаги. Айде, стига, глупости. О, не, не използвай такива думички. Махни се от мен! А как ще стигнем до телевизионните кабели? Те минават през мазето и стигат до един малък офис, който се охранява от един служител. Блокирането на телевизионните камери не е проблем. Трябва ни единствено генератор на импулси и осцилоскоп. Само един кабел не трябва да се пипа. Това е кабела за обемните датчици. Те се изключват със собствен код. Това означава, че ако не ги изключим, само да мръднем и ченгетата са вече вътре в банката. Добре де, как ще се оправим с този кабел? Трябва ни код. Пипнем ли го без код, алармата се включва. Какво ще правим тогава? Ще изключим алармата. Глупости, Джак. Слушай, Ял. Когато алармата се изключи, на охраната им трябва точно 6 минути, за да пристигнат до банката. Ние го измерихме. А на нас ни трябва 15 минути, за да стигнем додолу. Слушай, госпожички, ако на нас ни трябва 15 минути да стигнем додолу, а на ченгетата само 6, то следващите 20 години ще ги прекараме в панделата. Не, и ако разделим работата на 3 части, всяка част на 5 минути. Влизаме, свършваме си работата и излизаме преди ченгетата да са дошли. Добре. Първи етап. Отключваме задната врата до фоайето. Алармата се включва, а през това време ние сме излезли. Втори етап. Проникване в асансьора. Алармата се включва и ние отново сме излезли. Трети етап. Влизане в трезора. Всеки етап продължава 4 минути, а имаме 2 резервни минути. Някакви въпроси? Значи, когато алармата се включи, това ще изглежда като фалшива тревога? Да. Затова направих това устройство. Пълни глупости. Значи, ти ми казваш, че ние долу ще разбиваме вратата на трезора, а горе една групичка ченгенца ще стоят и ще си пият кафето? Те дори няма да знаят, че ние сме долу. Тъй като алармата не функционира, те няма да могат да ни чуят, нито да ни видят с камерите. Така ще стане ли? За 18 милиона 340 хиляди долара? Аз съм готов да опитам. Радвам се да ви видя отново, госпожице Бакстер. Как мога да ви помогна днес? Ами, днес съм решила да си отворя чекова сметка. Това е чудесна идея. Можем да ви предложим няколко вида чекови сметки с различни възможности за кредит. Аз наистина не мога да разбера за какво става въпрос. Време е да затваряме. Госпожице Бакстер, ако искате, след някоя друга минута, мога да ви обясня по-подробно? О, не, това няма да бъде честно спрямо вас. Какво ще кажете? Ще дойда утре. Заключваме. Thank you.
Сигурно замръзваш. Знаеш ли какво? Тази вечер ще трябва да си поговорим, но първо ще трябва да изляза за малко. Да обереш онази банка, нали? Какво? Джей Ти ми каза. Джей Ти ти е казал? Всичко е наред, Керън. Аз съм с теб. И тя ли също е обирала банки? Кой? Майка ми. Ела тук. Майка ти направи няколко грешки. Това е всичко. Не си я спомням. А така ми се иска. Чуй ме сега. Ние ще си тръгнем от тук утре. Обещавам ти. Тук никак не е зле. Басейнът ми харесва. Ще се видим утре. Добре. Никога не носи пистолет, Джак. Майка ми е казвала никога да нямам доверие на жените. Какво прави той тук? Просто малко презастраховане. Хайде! Нали някой трябва да забавлява детето? Колата ми се развали. Мога ли да въртна един телефон? Влезохме. Запис на празната банка.
Готови сме да го пуснем обратно. Сега влизаме в тяхната система. Движи се! Супер е! Две от алармите трябва да се включат едновременно. Вързани са по двойки. Прибери кошчето, за Бога! А сега гледайте! Охраната потегли. Присъединиха се още две коли от полицията. Две минути. Ще можем ли да изключим видеото? Искам да видя тия момчета как влизат в банката. Ето ги и нашите. Гледай ги бълъците само как влизат. Ченгетата не могат да понасят фалшиви тревоги. Така както аз не понасям белезници. Добре. Помпай! Две минути и 40 секунди. Три минути и 50 секунди. Четири минути и 38 секунди. Готова съм. Само една секунда. Пробвай. Чудесно. Пет минути и 20 секунди. Почиствай. Тръгвай. Да вървим! Thank you.
Червено 6. Намерихме го. Въртете. Не става. Червено 8. Намерих го. Хайде, момче. Върти. Червено 9. Намери го. Аз също. Върти. Опитай с 20. Хайде, Керен. Какво става? Намери го. Синьо 12. И аз го намерих. Върти. 13. Намери го. Върти. 3 минути и 40. Трябва да се умитаме. Един момент. Синьо 12. Нали това вече го опитахме? Мъкни. Направи го. Този път аз ще въртя първа. Сега. Заключване. Да се махаме. Ох, майка му стара. Хей, вие долу, трябва ми един екип да пренощува в Атланта Юнион Банк. За разнообразие. Четири фалшиви тревоги само за една нощ. Банка като тази заслужава да бъде ограбена. Какво мислиш? 3. Може би 4 часа. Първо трябва да се оправим с камерите. А те къде превключват? Някъде в шахтата на асансьора, вероятно. Центърът вика патрулът. Тук е патрулът. Какво става? Съвсем сериозно, тревогата е фалшива. Значи ще се наложи да пренощуваме тук. За какво по дяволите говориш? Това са стандартни процедури. Докато се провери системата, трябва да се майтапиш. Абе, момче, защо не си прочетеш наръчника? Аз ще се оправя за това, а ти слез долу за лентата. Добре. Добре сега. И кой ще направи кафе? Трябваше да отида в армията. Готова ли си? Само трябва да се оправя с видеото. Една минута. Готови сте! Хайде да вървим. Под дяволите! Сержант? Сержант? Какви хора? Ами, вече са си тръгнали. Предполагам, са носили малки черни маски, като Зоро? А? Не. И просто са се изпарили. Да. Значи изпаряващи се крадци.
Нов електрод. Пробихме. Пробихме я. Хайде, Луис, и студия отворът. Добре ли си? Това е. Хайде бързо, момчета, пълнете в чувалите. 18 милиона долара. Кой е номерът на сейфа? Ами... беше... 181. Хайде, шофьорче. Oh, it feels good.
Всичко е тип-топ. Какво става? Господи, ма кой? Можеш ли да повярваш? Не мога да повярвам. Невероятно. Изведи ни от тук. Казах ти, Джак. Ниво 3 на охрана. Но ти не искаше да ме чуеш. Не можеш да влезеш в такава банка. Нали ти казах? Е? Наистина съжалявам. Направи го. Наистина тя ти каза, Джак? Мисля, че трябва да вървим сега. Кучка! Не, не би го направил, ако бях на твое място. Кяран, има много пари тук. Можем да се споразумеем. 6 години, Джак. Ще делим. 60 на 40. 6 самотни години. Хайде, Кяран, не можеш да излезеш от тук без да ме убиеш. О, няма да го направя, ако бях на твое място. Не, не. Хайде, Кяран. Имаме 18 милиона. Ти си мъртва, Макой. Никога няма да успееш с този асансьор. Какво ще кажеш да ти го върна тъпкано с 15-20 години, Джак? Ами парите? Няма да успееш. Не искам парите. Как така? Но аз ги искам. Това са 18 милиона. Тогава се оправяй сам. Още повече, тези пари са на банката. Не си заредил пистолета? Ти ми каза да го купя, не да го зареждам. Господи, добра ли си? Това е само дърскотине. Боли ли те? Дали ме боли? На това ли му казваш болка? Да избягаш от 18 милиона. Ей, на това аз му викам болка. Какво е толкова смешно? Току-що започнаха да идват първите съобщения за обир в Атланта Юнион Банк с нощи. Петима от крадците са били залостени в трезора на банката, но полицията смята, че други двама са успели да избягат с неизвестно количество пари. Полицията предполага, че един от крадците е жена. Майка му стара! Къде е Патрик? Сигурно е в колата.
проверили? Не. Патрик? Остави ме на мира! А сега кажи с Богом на сина си! Хайде, Патрик, вътре в колата. Това пък какво беше? Подяволите! Какво подяволите беше това? Шмидт не ме познава, но аз го познавам. Той никога не си държи парите в банка. Кой по дяволите е този Гари Батнър? Чуй сега. Цялата работа е, че трябва да дойдеш и да вземеш Патрик. Добре, добре. Къде? Врата С, на летището, точно в 5 часа. Значи врата С, в 5. Защо не вземеш Патрик с теб? Няма да бъда добра майка. Напротив, ще бъде страхотна майка, още повече ти не си виновна за това, което се случи. Не се самообвинявай. Мислиш ли, че Рой ще свърши по-добра работа по възпитанието на момчето? Той е моя баща. Трябва да му дам шанс да живее нормален живот. Какво не му е нормалното да се качиш на самолета с майка си и да отидеш в Рио с 3 милиона в джоба? Не, това е първият път, когато ще решавам нещо за Патрик и няма да го оплескам. Търсени за банков обир. Ченгета. Ами тогава, предполагам, аз ще отида да взема билетите. Добре, казах му, че ще го чакам на вратата. Ами, Патрик, защо не дойдеш с мен да ми правиш компания? Само два. Да, да, да. Керън, това ти ли си? Подранил си. Е, и какво от това? Какво има? Никога не си бързал в целия си живот. Керън, съжалявам. Но, майче, ще трябва да си поговорим. Ти имаш пари, нали? Какви пари? Парите от банката. Парите от обира. Аз не съм глупак. Ти си пълен буклук. Не съм взела парите. Остави ги в банката. Какво оставила си ги там? Влизай вътре. Побързай, влизай вътре.
Хайде, побързай. Служи сака на туалетната чиния. Побързай, казах ти. Чакай сега. Отдръпни се. Аз ще го отворя сам. Господи, Боже мой! Господи, колко пари! Сигурно има няколко милиона долара. Добре. Страхувам се, че... Господи... Бъди спокойна, няма да те убия или нещо такова, но страхувам се, че ще трябва. Хей! Откъде ги намираш все такива отрепки? Ей, какво правихте вие двамата в мъжката туалетна? Хайде, кажи му. Не сега. Какво да ми каже? Ако ти не му кажеш, аз ще му кажа. Нищо няма за казване. Дай ми малко време. Нямаме време. Патрик? Кярън иска нещо да ти каже. Нещо за майка ти. Но майка ми е мъртва. Не, не. Абе, какво ви става на вас двамата? Тя ти е майка, а ти си и син. Вие се обичате, имате пари и сега отлетате за Рио. Патрик? Ти си майка ми? Да. Майка ми? Да, аз съм майка ти. Самолет. Билети, самолет, бордови карти, трябва да се качваме. Време е. Но той няма билет. Напротив, имам. Откъде го взе? Джей ти ми го даде. Винаги съм искал да пътувам като голям. Благодаря ви. Патрик, мога ли да седна до майка ти за една минута? Никога не съм предполагал, че животът ми ще се обърне така. Ето ме сега тук, в първа класа, пие шампанско и до мен е най-красивата жена на света. Какво става? Извинете ме, госпожо. Какво става? Не съм сигурна. Кяран? Всичко свърши. Искам да знаеш, че аз... Пренасят орган за трансплантация, госпожо. Ще почакаме малко. Филмът е преведен за VSM Video Distribution Lovage.